Всички му викаха Цончо от Възраждане. Плашеше бабите с бадите и глобалното затопляне. Прибрал се веднъж да обядва и написал на лист от рекламна брошура: контрагедия доклад мина, аз няма да живея в еднозонна структура. И старата му майка отишла горката, но ви закъсняла. Цончо висел на гредата с флагчето на партията, заподено в стената, заподено в стената. Цончо, защо го направи? Цончо, ти имаше всичко, всичко. Ти купувахме, Цоньо, нищо не те лишихме. Посинял с изплезен език, с мъже основа и лепенка, суверенитет, кофата ритнал и обиснал без вик. Само стения му календар, с кофе допаднал на пода. Вчера го виждахме всички, даже разставаше листовки с Костадинов. Ще горим доклада пред парламента, крещеше, а после мълчание и трагедия. Цончо, защо го направи? Цончо, ти имаше всичко, всичко. Ти купувахме, Цоньо, нищо не те лишихме. И сега махала да се питаме, що ти се дава един патриот. А баба твоя етаж мрачно вика, като тръгне ново възраждане, други ще го последват. Цончо, защо го направи? Цончо, ти имаше всичко, всичко. Ти купувахме, Цоньо, нищо не те лишихме. Цончо, защо го направи? Цончо, ти имаше всичко, всичко. Ти купувахме, Цоньо, от нищо не те лишихме.